18 май. Йов, 18 глава. Тогава Билдад Шуахеца в отговор каза: Кога ще сложите край на тези думи? Обмислете и после ще говорим. Защо ни считат за скотови и изглеждане глупави в очите ти? О, ти, който разкъсваш душата си в нема си, заради тебе ли ще опустее земята или скалите ще се преместят от мястото си? Да, светлината на нечестивия ще угасни и пламъкът на огъня му няма да свети. Светлината ще стане мрак в шатъра му и светилникът му с него ще угасне. Силните му стъпки ще отслабнат и собствените му намерения ще го повалят, защото със своите нозе той се хвърля в мрежа и ходи върху примки. Капан ще го лови за петата, примка ще го хвани. Примка е заложена за него на земята и капан на пътя му. Ужаси ще го плашат отпред и ще го гонят по петите. Силата му ще чезне от глад и бедствие ще го очаква до хълбока му. Първородният на смъртта ще проеде частите на тялото му. Да, ще проеде частите му. Той ще бъде изтръгнат от шатъра си, в който се уповава, и ще бъде закаран при царя на ужасите. В шатъра му ще се засели това, което не е негово, сяра ще се разпръсне върху жилището му. Отдолу корените му ще изсъхнат и отгоре клоните му ще увекнат. Споменът му ще се изличи от земята и името му не ще го има вече по улиците. Ще бъде изпъден от светлината в мрака и ще бъде изгонен от света. Няма да има ни син, ни внук сред людите си, нито оцелял в жилищата му. Идните поколения ще се смаят от съдбата му, както и предишните се ужасиха. Наистина, такива са жилищата на нечестивия и това е мястото на онзи, който не познава Бога.